трима генерали и един премиер на една маса, белот и световен тормоз. На една вила някъде в Банкя седнаха четирима с власт в ръка. Тръмп с каскет и тениска с орел. Вика: тук съм за победа, нула дел. Хитлер мълчи с мустак подреден. Вика: Орднунг, гледа като изумен. Мусолини с жестове драматични, а Бойко с кафенце: ей, играйте честно, момчета, лични. Четирима на фронт, история се пише със всеки един конт. Кой е стус, кой блафира, жокер. В тая игра няма мир и покой, бе, братле. Тръмп размахва коза, а Хитлер го гледа и му вика: Das ist mein. Бойко клати глава: абе, няма шанс. Тук се печели не сила, а с нюанс. Дучето слага вале и вика: мама мия. Карето от пики прави му магия. Ракията се сипва, гайдата пищи, а светът зад кадър тихо се руши. Белот, велот, скорост и арогантност. Четири епохи се срещат, пълна абсурдност. Съдбата на картите решава света, а победителят май пак е комедията. We will win with the best cards. 9, 9, 9.